Здравейте хора, аз съм Парти Джакс и тук с мен е Капа Америка 96. Здравейте, ама аз Сашка затвори. Той ще затвори, окей, затваряй. А, Аре. Това е епизод 3 на Let's Play Minecraft. Да. Спокойно няма е само Minecraft, че има други игри. Просто първите 3 епизода са на Minecraft. Така. Последния път бехме в мината и не намерихме нищо. Ама пак отиваме в мината. Само дето този път ще си направим и... чакайте, дървени материали. Не. Ще трябва пак да събирам дърва. Боже господи. Така. Ето едно дърво. Взимаме го. Аз ще сложа на фенси, защото... Така. Всъщност... Какво беше? Така. Фенси... Така. Толкова дърво, хайде. Какво съм на нормал? Ето я къщата. Тия, опа. Сега ще си направя още стоун кирки и пак влизам в мината да я довърша. Съжалявам, но то Hexit Survival няма да го има, защото много лагва на Hexit. Не го предвидих. Но все пак ще има нормален Survival. Let's Play. Да. Така. Връщам се в мината. Да. Слизам. Малко ми е лошо, но ще ми е. Така. Да. Взимаме тук на кое ниво сме? 36-то, 35-то, 4-то, 3-то. Трябва да сложа минимум, ама какво спре. Така, 32-ро, 31-во. Благодаря, че ударихте 5-6 лайка на другите клипчета. Да. Общо взето. Сега трябва да намерим диаманти, защото съм як. Така, нова кирка. Тук 26-то и 5-то ниво. Направихме с Кап Америка група Frostfire Gaming, ако искате мога да посетите, но така, все още няма клипове в нея, утре ще почваме да снимаме. Да, ако искате утре, можете да го посетите. Да, ще снимаме пак яки работи. Вече сме на 20-то ниво. Мисля си сложа текстчър пак, ама не знам кой. Мисля, че ще трябва да е Fateful. От троянски гъс. Така, сложихме Fateful. Майка ти букук! Така. Rollback. Rollback лайно. Да. Трябва да спра с това, да. Така, почти стигнахме 11 левел. И да. Но! И да, баба ми. Така, 12-то сме вече. И ето тук е 11-то. Чувам лава, между другото. Почвам бренч майнинг напред. Да ви се не най-долу войната. Така.
Само ме добавят в някакви дискусии ми спамат, така че... Чува се лава. Айрон. Добре. Добре. Хубаво. Още айрон. Говнари. Така. Тая кирка също се свърши. Имам още 2 кирки. Надявам се да приближиме вече тая мина, която се чува. И чува се и зомби също. Обаче имам само една паражола. Имам ли друго за ядене в мен? Не. Ако имате private сервер, може да пратя кандидатура с един друг world. Така че, ако имате private сервер, може да напишете отдолу в коментарите или просто да ми напишете на съобщение в YouTube. Ето, в Redstone. Тук левел се дига от Redstone. Ето, 5 левел. Тук запушвам, продължавам с branch майнинга. Така. Взимам още cobblestone. По-скоро продължаваме branch майнинга. И още redstone. Така. Взимаме го и да. Запушвам тази дупка. Продължавам напред. И се надявам да намеря диаманти. Миналия епизод си мислех, че е 10 минути, обаче той бил 16. За което се очудвам, защото мисля, че е доста бързо. Така, е свършил. В смисъл, не е свършила. Доста бързо ми се е струвало, че е минало времето. Така, има кол, както виждате. Ще го изкопа целия, защото в къщата нямам толкова много вече. В честа по-точно. Ако имате някаква идея за постройка, кажете долу в коментарите. По-нататък може и да я построя. Си запиша на листче какво да строя за по-нататък. Или вашите идеи ще запиша. Така. Доста кол има тук. И кирката ми свърши сега. Добре, сега. Добре, да е сега. Yes. Така. Тук запушваме. И пак продължаваме за диаманти да търсим, въпреки че няма намериме. Докато не свърша кирката, няма изляза от тази мина. Голд. Хубаво. По-нататък може да си направим часовник. Така слагаме факла. То видеоклип ще... то клип там, този епизод ще го кача утре, защото сега е късно и да, нямам време да го конвентирам и го качвам. Така че да. Има айрон. Запушваме тук дупката. Продължаваме напред за
диаманти, които все още не сме намерили. Хайде, бе. Чувам пак лава. Значи наблизко има. Мокни 10 или 8. Да ме напреде тази лава. Още айрон. Окей. Така, взимаме. Мисля, че лавата е напред. И още айрон. Едно айрон. Лавата е тука. Ето я. Тук да се надяваме сега, че има нещо интересно в това място. Така. Правим си така да не падаме. И не съм си направил също мост. Но там няма да правя, защото няма смисъл. Така. Заграждаме го за всеки случай, за да не падаме. Тук. Така. Слагаме една факла тук. И отиваме на другата страна. Дъвек насам. Има лава. Ще я запуша. Там продължава пещерата. Чувам нещастен звук. Скелета ни гледа. Ха-ха, няма да имаш. Нямаш позволение да ме атакуваш, мръшво. Съжалявам, че не говоря много на това, защото някакво измисля. Плюс това много ме мързи да говоря. О, диамант! Yes! Така, 1, 2, 3, 4 диаманта. Да видим дали има още наоколо. Добре, 4 диаманта, не е зле. Вече имаме първите диаманти. Да се надяваме тук да има още наоколо. Има голд там. Утре сме на училище, което е най-гадната новина. Така, торч. После един бог знае как се връщам. Добре хора, излизам от мината и спирам епизода. Намерихме диамантите, това, което искаме, нали? Така че, да. Ще мина от тук, през пътя. Тук ще има факла. Отиваме на там. Качваме се и да. Нататък също така ще, нали, ще оправя с стълбите всичко. Няма да се качваме толкова трудно, ще бъде по-лесно. Така че, да, нали. Скоро ще има поредица на Терария, само дето сега няма, защото не ми си играе. Така че, да.
Също така, ако имате як текстчър пак, ваш или въобще който е предложение, или предлагайте някой, или ми давайте вашия. Така, вече е вечер, така че лягам да заспа. Така, растения. Това е тука. Друго не е тука. Руди. Това. Диаманти. Редстоун. Тук слагаме, взимаме малко кол. Слагаме го вътре, да си спече. Сега тук камъните. Вече имаме много камъни. Дървени материали. Тук руди. Тук айрон. Имам ли за... Да, мога да си направя. Също ще изчакам за още 3 айрон. Едно... То пак ме дразни, искам да го убия. Ей, буклук мазен. Ламицата ти. Така. Вършо. После ще ме дразниш ти, нали? Така, ето тук има стринг. Тук растения имам дропове. Сега, ето се изпекал се айрона. Сега правим си честплейти, хора, това ще е... Всъщност, така, ще изчакам и за едни обувки. Още едно и спирам епизода. Така, ето, правя обувки. И да, хора, това ще е за този епизод. Надявам се ви е харесало, майка ви. Надявам се ви е харесало и ще се видим в следващия епизод. Чао!